Съвсем спокойно разиграват гостите. Вкараха гол, няма за къде да бързат. Центриране. И това можеше да стане 0-2. Много добро центриране към наказателното поле. Вратарят Василев увисна. И Димитър Илиев можеше да го накаже в тази 33-та минута на срещата. Митко Илиев тотално трансформиран бе този футболист от типична деветка, типичен теран, какъвто бе в Локомотив Пловдив и в ЦСКА, а в последствие в Миньори и в Пирин. В Монтана той играе като вътрешен полузащитник. Тук бе близо до един от малкото си голове. Митко Илиев не успя да се разпише. Изключително пасивна игра на Видим. Още веднъж повтарям, да се чуди човек как отбор, който се бори за спасението си, или поне такива са версиите, че все още има надежда в отбора на Видима, толкова спокойно разиграва собствената си половина, при положение, че губи от един съперник, който хайде да не е страшилище, но все пак е преодолим. Монтана от своя страна играе спокойно и си стигна до положението, вкара си го, стигна до още едно след това. И ако нещата продължават така, матчът отива на твърда двойка. Тук нарушение в центъра на терена от страна на Минков. Михаил Минков се бори, футболист в бяло, и възможност за Монтана да центрира топката опасно в наказателното поле. Разиграват собствената си половина гостите. Мечичев очаква отдясно, не получи топката от Сечков. Сега Сечков играе с Трифонов. Печели терен Трихомир Трифонов. Виктор Дениран. Слабо подаване на Дениран към Личков. И тъч в полза на Видима. Стойков сега. Връща назад Стойков. Сега Минков. Далечно подаване на Минков към нисички Ангел Русев. Нямаше как тази топка да достигне до Русев. Виждам, че междувременно Мехмет Хикмет се е появил в игра. След малко ще ви кажа, че място е взел той. Сега опасна атака на Видима. Може би втора от началото на срещата и ъгов удар в полза на домакините. Центриране в наказателното поле на далечната игра. Топката прехвърли абсолютно всички футболисти в наказателното поле пред Яначков и излиза в тъч. Още се оглеждам да ви кажа кой е замененият футболист. Като че ли това бе играчът с номер 7. Християн Кожухаров. Той ми се губи от погледа на първо време. Точно така. Кожухаров го няма. Вместо него Ахмед Хикмет. Не разбрах точно кога се извършила тази смяна. Най-вероятно принудително е била тя. Подаване към Миро Антонов и нов тъч в полза на Монтана. Бавно, постепенно, с тъчове и с леки къси подавания. Монтана си печели терен и навлиза в половината на своя домакин. Сега грешка на гостите. Хикмет. За малко Миро Антонов да открадне тази топка. Дреновички. Стойков получава отдясно. Отново до топката достига до капитана на домакините. Върнаха се обаче те още назад. Русев комбинира с Стойков. Дреновички е сам на лявото крило, няма кой да му подаде топката. Сега Минков получава. Далечен пас на Минков надясно. Ще има ли центриране в наказателното поле? Точно така, центриране. Хикмет е на далечната града. Спиране на Хикмет и с последствие много добра намеса на футболист на Монтана. Това бе Вълчанов.
Сега пък далечно подаване към Луис Едуардо. Миро Антонов е това. Простете, нарушение прави Миро Антонов. Може би ще получи жълт картон за това, че продължи да играе тарана на гостите. Не, няма картон за Миро Антонов. Хикмет пропусне една от, да не кажа, единствената добра възможност за видимо през това първо по време. А според мен преди секунди нямаше нарушение на Миро Антонов срещу отбранител на Видима, но страничният рефер предпочита да се застрахова и размаха флага, за да покаже на Вихрен Манев, че е извършен фаул. Поред мен Миро Антонов ще направи резултата 0-2, а наистина Хикмет при малко по-голяма съобразителност, а може би и класа, може да изравни за 1-1. В самото начало на среща Християн Кожухаров бе на изгодна позиция да открие резултата. Сега Хикмет много добро положение пред Яначков, но и той не можа да се справи. Трябваше да стреля веднага Хикмет, предпочете да си наглася топката и там Вълчанов много добре се беше усетил какво ще направи съперниковия футболист и изби топката в последния момент. С оглед на липсата на класа на Видима в атака се предполага, че те няма да имат много положение за гол, а такива възможности са длъжни да реализират, ако искат да имат някакво по-добра съдба в този матч и изобщо в А група този сезон. Вижда се, че защита на Видима не е чак толкова, извинете, на Монтана не е чак толкова солидна и може да се пропуква. Така стана на два пъти, но пък нямаше кой да ги накаже. Късо изпълнение неговия удар, Дениран може би се центрира, в крайна сметка се заплете в топката в краката си Дениран и аут. Михил Минков владее кълбото по левия фланг. Отново Минков. Тръгва стопка в краката Минков. Прави впечатление, че Минков е добър в дрибъла. На няколко пъти той премина центъра на терена с стопка в крака. Пасът му в предни позиции също не е лош. Наистина може Костадин да се замисли дали не би могъл да го използва в халфовата линия Минков. Но той най-добре си знае. Руслан Иванов, центриране. Нямаше обаче там кой да засече кълбото. Тафраджийски скочи, но не успя да играе с него. И тъч за Монтана. Предстои да видим дали смяната на Кожухаровски кмет ще се окаже добро решение. Но пък Кожухаров игра толкова слабо в този първи половин час на среща, че надали Хикмет може да се представи по-лошо. Дори публиката на Видима възнегодува срещу изявите на малкия, както самата тя го нарича. Неговият брат Пламен Кожухаров сега подаде надясно. Навлизат футболист на Видим в наказателното поле. Опита той успореден пас, но топката бе изчистена в ъглов удар. Хикмет получи своето положение и можеше да се превърне в герой само минути след като се бе появил на терена, но от непосредствена близост се забави с удара и бе блокиран от защитник на Монтана, като че ли гостите отстъпиха инициативата в последните минути и позволиха на Видима да търси изравняване. Сега несериозен опит за пробив тук. Пламен Кожухаров бе това, поведе си твърде дълго топката и извади извън очертанията на терена. 3 минути до края на това първо по време, което не впечатлява с особени футболни достоинства и много зрелище, но пък си имаше своите интересни моменти и припомняме резултатите. 1-0 в полза на гостите от Монтана с гол на Миро Антонов в 25-та минута. Монтана имаше още едно много добро положение, при което можеше да се разпише, но Митко Илиев не оцели очертанията на вратата, а пък Видима имаше две хубави контратаки, при които също не успя да се разпише. Второто положение за домакините бе изпуснато от резервата Хикмет, наистина от добра позиция. Сега да видим Миро Антонов.
Митко Илиев, отново Миро Антонов. Тръгна като валяк да мачка Миро Антонов. Там не му се получи и сега условия за контратака се види. Хикмет стартира отляво, Руслан Иванов през центъра. Подава надясно Руслан Иванов към Ангел Русев. Той към Тафраджийски. Никакъв шанс за футболиста с номер 9. Кристиян Тафраджийски. Трифонов сега връща към своя вратар Яначков. Той мощно напред. Дори Миро Антонов няма да достигне до тази топка. Капитанът на домакините Стойков овладява и подхваща поредна атака за Видима. Минков. Отново печели терен с топка в крака Минков. Остави на Руслан Иванов. Пламен Кожухаров. Стойков сега. Няма с кого комбинира Стойков. Ахмед Хикмет получи топката и моментално я загуби. След което обаче и футболистите на Монтана успяха да изнесат добре. Ангел Русев. Забави се Русев. Завъртя се няколко пъти около уста си и се върна почти до центъра на терена, след което последва мощно изричане на топката към Руслан Иванов. Не успя Иванов да си спре кълбото. Или пък е успял. Играта продължава. Хикмет настига това. Кого го връща към свой съотборник. Както казва нашият главен редактор Крум Савов, по повод футболист, който се представя като Ангел Русев, който тръгне с топка в крака и прави обиколки около наказателното поле. Сякаш си мисли, че това е Тур де Франс или Джиро d'Италия. Не знам защо Русев вместо да подава, да търси някакво развитие на атаката, предпочете да се замотае с нея и да направо наистина като колоездач да върти обиколки пред наказателното поле. Така или иначе атаката на Видима не успяха и опитите на отбора от Севлиево да вкара поне един гол през това първо полувреме, което завърши преди секунди при резултат 1-0 за отбора на Монтана. Останете с нас и през втората част, когато предстои да видим дали Видима ще има отговор на действията на гостите и дали ще стигне до така желаните 3 точки в тази среща. Междувременно можете да разгледате сайтовете LiveSport.bg, Sportline.bg и Bookmakers.bg, където със сигурност ще намерите интересни новини от света на футбола и спорта изобщо. Аз, Димитър Колев и моят колега Даниел Стоянов ще продължим своя коментар и през второто по време на двубоя Видима Монтана.